Здравейте, аз съм Рафи и подкрепям кампанията "Мислиш си, че познаваш България". Мислих си, че познавам, наистина си мислех, че познавам България, но всеки ден, когато отида в различен край, било то в Добруджа, било то в Пирин, в Родопите, в някое закътано градче в подножието на планината, осъзнавам колко много неща има да се видят. Да ви препоръчам някое място, бих казал, отидете до Чудните мостове. Предполагам, много хора от вас са ходили, но много от вас може и да не са ходили, така че отидете на моето любимо място, което е Чудните мостове. Мислиш си, че познаваш България? Участвай в играта.